на ООН гласува Всеобща декларация за правата на човек, където се казва: всички хора се раждат свободни и равни по достоинство и права. Паркс, която, не знаете, в Алабама започва цялото движение за правата на чернокожите, тя отказва просто да седне на по-задна седалка, защото е чернокожа. Много интересно. Не мъж, жена го е направила. И ако ще какво Исус направи, какво Исус каза. Интересното е, че всъщност Исус по това време разби на пух и прах цяло това статукво, цяло това разделение на мъже и жени, пренебрежение към жената, това фалшиво самочувствие, което мъжете са трупали, стъпвайки, мачкайки жените, защото той не просто уважаваше жените, той говореше с тях, той общуваше не просто с жените, но с жени, които бяха изцяло отхвърлени, прелюбодейки, блудници, в жените си. Но отначало не е било така. Той каза: плана на Бога не беше такъв. Не трябваше да има такива напускания, мъжът да си прави каквото си за жената, но поради вашето кръвосърдечие Моисей просто свали нивото и всъщност какво се оказва? Че ушким слабия пол в случая става силния, понеже Христос една от основните му ценности е нека слабия да бъде носен от силния, нали така? Не силния да го напада, не да го насилва, но да го носи. И ако мъжът би трябвало да бъде силния, той би трябвало да носи жената, а не да държи в контрол и власт съкън, ако нещо цъкне, бум, пуска разводно писмо и тя е обречена на произволна съдба да умре. Точно обратно така, не беше такъв плана. И какво казвате? Толкова е така, Девора не просто водеше израилевия народ. Тя не просто пророкуваше, тя съдеше народа. Казва се, в това време пророчицата Девора, Лафидотовата жена, някой да чува нещо за Лафидот. Не. Съдеше Израиля. Израилтяните възлизаха при нея за съд. Представете ли си? Това е в Стария Завет. Още по-забита история, още по-назад във времето. И въпреки това, има дори в Библията, дори в Стария Завет. Окей, хубаво, нека да вярваме в Стария Завет, че от Бога. Какво правим с тази история? Тя пророкуваше, тя съдеше, тя управляваше целия народ. И очевидно Бог нямаше проблем с това. Но да се върнем на Павел, с което ще приключа. Понеже все пак в случая се опитаме, нали, така да си отговорим на въпроса: добре, Павел, наистина ли е вярвал, че жената не трябва да служи? Наистина ли смятал, че жена служител не може да има и не трябва да има? Ако наистина го вярваше и наистина го мислеше, то би трябвало да няма някакви други примери в посланията му, в които той договори нещо различно, нали така? Само където го виждаме, не просто някъде там, а тук съм си извадил 10 примера на 10 различни жени, които той дава за пример. Той ги споменава специално по име. А в своите послания той не изброява хиляди хора, нали? Първата, Апфия. Не мине някакво време и отново се срещам с някой представител от мъжки пол, който започва да развива тезата, че жената е второ качество човек, тя не трябва да взема ключови позиции, тя не трябва да управлява, нейната роля да стои само вкъщи, да гледа мъжа си и децата си. Да, тъжно факт, сигурен съм, че всеки е малко или много се среща с такива хора. Още по-тъжно е, когато това са хора, които декларират, че са водят вярващи, че са Христови последователи, че са деца на Бога. И всъщност част от голямата драма е, че всъщност те успяват да скрият своите дефицити по този въпрос зад библейски стихове. И всъщност това е едно от най-тъжните неща на библианството, че всъщност хората през вековете винаги са използвали една или друга част от така нещи писания, за да оправдават своите чисто човешки вярвания, убеждения, налагания към другите, желания за контрол, власт. Защото нека си го кажем. Целият този дебат, мъже, жени и така нататък, става въпрос за власт, става въпрос за кой на кого ще наделее. Дори ако щете на сватбения ритуал, кой ще настъпи другия, кой ще скъсне по-голяма част от битката. Виждате ли колко от самото начало някакси, навсякъде където се обърнеш, ни е вградено това състезание, тая битка за надмощие, което аз честно казвам не мога да разбера къде и по какъв начин се връзва с любовта. После искаме да имаме чудесна любов, докато сме живи. Как ще стане? Ако ние през цялото време се боричкаме кой къде му ролята, къде му мястото, кананата, как ще стане? Но всъщност това, което е по-интересното, че аз се продробих малко повече да видя историческия бекграунд какъв е. И с удивление установих, че всъщност тези хора, които все още ги има сред нас, и то в България, съжаление, не е малко, не е чак толкова странно, че ги има. Защото всъщност този начин на мислене само до преди стотина години е владял целия свят. Всъщност оказва се, тук няколко факти си извадих, че така, например, до началото на 20 век, дори в развитие така наречен свят,
жените не са имали право на собствен паспорт. Да, те са имали паспорт, но той е бил прикачен към този на мъжете им. Други думи, те сами не могат да намръднат никъде. Не само това, ми дори рядко е било срещано да видиш сама жена да се разхожда по улица, да ходи на пазар, например. Тя трябва да си ходи с придружител, така да се каже. Нали, но това, което наблюдаваме в Близкия изток, в по-силно развитите арабски и мюсюлмански държави, всъщност е било по целия свят само до преди плюс-минус 100 години, 120. Така, например, дори не са имали право на олимпийски игри, знаете, да участват до 1900 година. Няма ли се право на собственост, горе-долу пак до това време. Единствено изключение прави Америка, където през средата на 19 век гласува закон, който позволява на жена да има собственост, което е било доста революционно за това време. Развод, например, не е било позволен, но не за мъжете, за жените. Тоест мъжете са могли да се развеждат, жените не. Много подобно на това, което виждаме по времето на Христос, дебатите, които по-после ще коментираме. Кой може да се развежда и кой не. Интересно, че България не е много по-далеч от тази статистика. Народното събрание, например, през 1898 година, нашето българско народно събрание, гласува закон, който забранява на омъжените учителки да практикуват професията си. Тоест тя може да е невероятно добра учителка, но щом се омъжи, край. Направо невероятно. После през 1937 година се постига някакъв частичен успех. Това е само до преди 90 години, когато пак също Българско народно събрание всъщност дава право да гласуват на местни избори жени, не да бъдат кандидати, но да гласуват, стига да са в законен брак и да бъдат майки. Тоест, ако имаш дете и си в законен брак, тогава вече след 1937 година си могъл да гласуваш за местните избори. Всичко това е много интересно, понеже всъщност не много късно след това, през 1948 година, ООН гласува Всеобща декларация за правата на човека, където се казва: всички хора се раждат свободни и равни по достоинство и права. Сега друг е въпрос, доколко наистина го живееме вече като общества, като народи по-нататък, което е наистина много странно, имайки предвид, че историята е пълна, преизобилства, въпреки това натиск на мъжете към жените, историята преизобилства с страшно много жени, които са променили хода на човечеството и са направили страшно много благини за обществата, където са живели, за човешкия вид, така да се каже. Не само това, ами всъщност дори много от борците за свобода са жени. Дали ще споменем Ана Политковска, която знаете, че е емблематично така име за човек, който се бори срещу режима на Путин, срещу тия зверства, които в Чечня са правили войниците. Те застрелват в асансьора пред тях. Или пък ще бъде Роза Паркс, която, знаете, в Алабама започва цялото движение за правата на чернокожите. Тя отказва просто да седне на по-задна седалка, защото е чернокожа. Много интересно. Не мъж, жена го е направила. И ако щеш, дори се замислям, тук дъщеря ми четеше Нане Франк дневниците, тази млада жена на 14 години, каква следа остава в историята? Въпреки че на 16 годишна възраст тя е нали, зверски убита в концлагерите, заедно с много други. Тя казва мисъл, която според мен е така текне в цялата история и ще остане завинаги, която е следната. Въпреки всичко, казва тя, аз вярвам, че хората са наистина добри в душите си. Айде кажете ми сега, ако това момиче нямаше право да говори. Ако беше израснало семейство, което му казва: ти ще мълчиш, ти няма да пиш, ти няма да говориш, твоята роля тук е само да служиш на мъжа си и на децата си и толкова. Какъв ли свят щяхме да живеем? Не искам да си помислим. Но освен, че се опитам да си обясна реакцията на тези мъже, които подценяват така, презират и въобще се държат доста странно спрямо жените, отдавам си го, нали, разбира се, на това, че не е толкова вече било в историята, в която масово това се е мислило и се е вярвало. Отдавам го на това, че може би тия мъже наистина са преживяли някаква сериозна болка, непроцесирана ситуация, която дали ще от техните майки, дали ще от техни някаква учителка или жените им, не знам, аз наистина се опитвам да си обясна какво може да накара един мъж с достоинство, с чест, да се опитва да търси себеуважение, мачкайки другия, без значение дали било то по пол, по расово принадлежност, по религия. Не знам, за мен наистина това е супер странно. Но това, което според мен най-много си обяснявам специално за тази част от мъжете, които се водят християни, нали, ходят на църква, казват, че са вярващи, всъщност до голяма степен те стъпват на определени стихове в Библията. Въпрос за жените е един от малкото, за съжаление не малкото примери, в които, стъпвайки на конкретен стих от Библията, вярвайки, че всеки един стих и всяка една точка и запетайка от Бог,
Това създава наистина сериозни проблеми. И ще започна от там, че направо ще прочета преди няколко стиха, на които в общи ни базират този тип хора своите убеждения. Всичките са от апостол Павел в посланията му до Тимотей, до Първо Коринтияни основно, като в Първо Тимотей той казва: жената да се учи мълчаливо и с пълно подчинение, а на жената не позволявам да получава в църквата. Нито да владее над мъжа, но да бъде мълчалива. Защо? Защото първо Адам беше създаден. Това е невероятно като мотив, като идея сама по себе си е доста плитка, очевидно. Със сигурност Павел е бил доста учен, доста образован за времето си, но ето, че по тази тема, за съжаление, има какво да научи още, според мен. Най-малкото, защото ако погледнем дори Адам и Ева, прословутата, нали, което само по себе си да позиционира своите убеждения, вярни отношения към хората на база на история, написана преди 3000 години от човек, който е живял 2-3 години и след написана на историята, ако ще е било тогава, само по себе си странно далеко, но дори да приемем, че тази история била наистина 100% така, както е описана, което е възможно, аз не го казвам, че не е така, просто казвам, че нали, малко е странно да се кълнем на 100%. Но дори да приемем, че е било така, и ако вникнем малко повече в историята за Адам и Ева, ще видим какво? Ще видим първо, че Адам беше призван от Бога да пази градината си. Нали така? Бог не каза на жената, пази тук, като той каза на мъжа, пази градината. За да може да дойде Сатана по формата на змия или каквото да е било там, явно този човек, Адам, не си е спазил, не си е свършил отговорностите. Първи проблем. Втория проблем е, че когато жената нали, идва и го изкушава, така да се каже, той се подава на изкушението. Тоест, той няма глава на раменете или какво? Втори проблем за Адам. След това идва Бог, пита и какво става. Те се крият. Трети проблем. След това започват да обясняват. Съответно, жената казва, змията ме изкуши и аз ядох, но мъжът какво казва? Мъжът не казва просто това. Той казва, не просто, че жената го изкушила, на четвърти проблем, бяга от отговорност, ами той казва към Бога, ти, заради тебе, тази жена, която ти ми даде, тя е тази, която ми изкуши. Тоест виждаме една скалация на прехвърлена отговорност, което честно ви кажа, конкретно в тази ситуация, ако трябва да осъдим дали мъжа и жената се справят по-добре, и за мен мъжа се е провалил тотално зле. И не знам, защо Павел тук използва точно това за пример, но така използва го е. Така, другия момент, освен Първо Коринтияни, всъщност това беше Първо Тимотей, другия момент е в Първо Коринтияни, където се казва, че ако иска да научат нещо, нека питат мъжете си от дома, защото е срамотно за жена да говори в църквата. Той дори тук влиза още повече. Не просто да не получава, но да не говори в църквата. Което е малко странно и заради нещо друго, защото няколко стиха по-рано в началото на същата тази глава на 1 Коринтияни 14 глава се казва, а всяка жена, която се моли или пророкува, и си казвам, чай сега, нали, трябваше да говорите как така се моли и пророкува. Мисля, наум ли пророкува, наум ли малко странно. Така е гологлава да срама главата си, защото това е едно и също, като да се обръсне главата, защото която жена се не покрива, т.е. няма забратка, нека острижи и косата си. Невероятно. И още по-невероятно, че дори днес има толкова много църкви в България, дори и по света, които карат жените си слагат забратки и ударят ги на две отделни, нали, дори, не знам, много странна за мен работа, но не знам, всичко въпрос на образование, не мога да си го обясня. Това, но е факт, че се случва. И интересно, че всъщност хората, които твърдят, че трябва да се вярва на Библията и на всяка една дума, не знам, защо не спазват тия стихове. Мисля така, че нали, или ако на жената не се е покрил, тя трябва да си обръсне главата. Нали, сега не призовавам за такива изверски истории, но ако тръгнеш да спазваш такива, всяка една буквичка от закона, така да се каже, ти трябва да стигнеш до пълна лудост. Но да, дано все по-малко хора го правят. Но, това, което казва Павел, ясно. Това, което обществото е казало при 100 години, ясно. Това, което е нещо обществото, българското е ясно. Но всъщност, ако се водиме, че вярваме в Бога, ако се водиме, че сме християни, не би следвало да ни вълнува какво Исус направи, какво Исус каза. Интересното е, че всъщност Исус по това време разби на пух и прах цялата, как да кажа, цялото това статукво, цялото това разделение на мъже-жени, цялото това, как да кажа, пренебрежение към жената, това фалшиво самочувствие, което мъжете са трупали, стъпвайки, мачкайки жените, защото той не просто уважаваше жените, той говореше с тях, той общуваше не просто с жените, но с жени, които бяха изцяло отвърлени, прелюбодейки, блудници, с кръвотечение, самарянки,
Много пъти се нарекава в Евангелията, шокира, ма как така той говори с нея? Не само, че говори с нея, специално тази самарянка, която беше на кладенеца, ами всъщност с разговора си с нея, тази жена обърна целия град, така да се каже. Но по-интересното е, че всъщност Исус има един много интересен пасаж, с него ще започна, в който идват фарисеите при Исус, това е от Матей 19 глава, и идват, се казва, да го изпитат. Тоест явно те вече разбраха, че всъщност той не е като тях. Той не е от тяхната клика, която презира всички различни по пол, по етнос, по какво да било по вяра. Разбраха, че явно той не е така. И си казва, сега ще го цакнем на тема жени. И казват, позволено е на човека да напусне жена си по всякаква причина. Той казва, сте ли чели, че онзи, който ги е направи ги отначало мъжко и женско. И е казал, това ще става човек баща си, ще се прилепи към други, ще станат една плът. Така те вече не са двама, а са една плът. Тоест той се опитва да им каже по възможно така най-тактичния на техния език начин, че всъщност какво е това, той пуска, тя пуска, вие сте едно бе хора. В момента, в който се ожени заедно, вие сте вече едно. И ако по някакъв начин мъжа или жената, няма значение кой кого, презира другия, ако той иска да му надмогне, ако иска да го преодолее по някакъв, той всъщност това го прави към себе си. Обичайки други, ти обичаш себе си, но и презирайки го, подценявайки го, насилвайки го, ти насилваш себе си. И той казва, хора, какво правите? Вие сте едно. Това е едно да си биеш крака или ръката, или да се риташ само главата. И толкова би било странно. Не? Те обаче казват, те веднага излизат друг аргумент. Добре, де, а тогава Моисей, защо заповяда мъжи да даде разводно писмо и да напусне? Какво правят библияните? Стъпват винаги на някакъв стих от Библията, от закона, нещо, което някой там е написал. Исус какво казва? Да, правилно. Цялото писание е Бог вдъхновено и що Моисей така е казал, значи може да се развеждате. Това ли им казва? Не. Казвам следното. Поради вашето първосърдечие Моисей ви оставил да напушате жените си. Но отначало не е било така. Той каза, плана на Бога не беше такъв. Не трябваше да има такива напускания, мъжът да си прави каквото си за жената. Но поради вашето първосърдечие Моисей просто свали нивото и всъщност какво се оказва? Че ушким слабия пол в случая става силния, понеже Христос една от основните му ценности е нека слабия да бъде носен от силния, нали така? Не е силен да го напада, не да го насилва, но да го носи. И ако мъжът би трябвало да бъде силния, той би трябвало да носи жената, а не да държи в контрол и власт съкън, ако нещо цъкне, бум, пуска разводно писмо и тя е обречена на произволна съдба да умре. Точно обратно така, не беше такъв плана. И какво казвате? Толкова е така, то тогава да не се женим въобще. Смятате ли колко ниско е било нивото на тия мъже тогава, за да може дори си кажете, толкова аз не мога да си правя с нея каквото искам, то за какво ми е по-добре да се жена? Описвам тази цялата история, понеже ми се иска да се опитаме да разберем, че говорим, той не си има такива мъже, за съжаление, слава Богу не всички, но тогава това е било масово явление. И на този фон, аз допускам, разбира се, това е хипотеза, че в този конкретен момент, в който Павел е казал мъжи да не се обаждат, просто той е осъзнал, че в това общество, в тази конкретна църква, мъжете са много зле за въжите. Толкова са зле, че ако една жена вземе да им проповяда, те явно ще колабират, ще припаднат, ще умрат. И казва, окей, добре, виж тук жената нека да си трае, нека да мълчи, в крайна сметка нека да се снишим до нивото на мъжете, които са. Пак казвам, това е хипотеза. Защо е хипотеза? Понеже тези един-два стига, в които Павел говори жената да мълчи, не ми се връзват. Той едва ли не вярва, че жената не трябва да служи църква. Нали така излиза? И всъщност много мъже, въобще през годините, през епохата на историята на църквата, стъпват на тия стихове и правят такива доктринални заключения. Защо смятам, че са грешни? Не просто защото Павел е бил фарисей и е много възможно да вярва това, което са вярвали тия фарисеи, които изкушаваха Исус, но виждаме от самия Павел какви ги върши. Значи, другото, което е странно, при само да кажа за Павел, Стария завет дори също е пълен с жени. Дали ще е Рута, дали ще е Естер, дали ще е Раав, ако щеш. Пълно са такива. Девора не просто водеше Израилевия народ, тя не е просто, тук съм си извадил Съдии 4 глава, тя не е просто пророкуваше, тя съдеше народа. Казва се, в това време пророчицата Девора, Лафидотовата жена, някой да чува нещо за Лафидот. Не. Съдеше Израиля. И тя живееше под деворцената палма между Рама и Ветил в Ефремовата хълмица земя. Израелтяните възлизаха при нея за съд. Представете ли си, това е в Стария завет. Още по-забита история, още по-назад във времето. И въпреки това, има дори в Библията, дори в Стария завет. Окей, хубаво, нека да вярваме в Стария завет, че от Бога. Какво правим с тази история? Тя пророкуваше, тя съдеше, тя управляваше целия народ. И очевидно Бог нямаше проблем с това. Но да се върнем на Павел, с което ще приключа.
Понеже все пак в случая се опитаме, нали, така да си отговорим на въпроса, добре, Павел, наистина ли е вярвал, че жената не трябва да служи? Наистина ли смята, че жена служител не може да има и не трябва да има? Ако наистина го вярваше и наистина го мислеше, то би трябвало да няма някакви други примери в посланията му, в които той договори нещо различно, нали така? Само където го виждаме, не просто някъде там, а тук съм си извадил 10 примера на 10 различни жени, които той дава за пример. Той ги споменава специално по име. А в своите послания той не изброява хиляди хора. Нали? Първата. Апфия. Ударенията някъде мога да ги бъркам, но нали, това са детайли. В посланието на Павел към Филимон се казва: Павел, затворник за Христа Исус и брат Тимотей, до нашия любезен съработник Филимон и до сестра Апфия и до нашия съподвижник Архип. Пише до 3 човека, един от които е жена. Много интересно. После, Нимфана, която не просто беше жена, тя имаше домашна църква. В Колосяни 4.15 се казва: Поздравете братята, които са в Лаодикия и Нимфана с домашната й църква. Дори братата ги споменава общо, но ако ще открои някой с име, това е Нимфана. И не просто Нимфана, ами с домашната й църква. Много интересно, ако тази жена не е говорила в църквата, каква църква има изобщо. Това е малко парадоксално, нали? После Лидия, която се оказа, че всъщност мъжа й последвал нея, не тя него. Какво се казва в Деяния 16 глава? Някой си благоблазлива жена на име Лидия от град Тиатир, продавачка на морги плодове, слушаше Господ отвори сърцето й да внимава на това, което Павел говореше. Интересно дали ако Павел говореше в този момент, жената не трябва да говори, вижте Моисей какво е писал, те трябва тук да ни слугува, да гледа децата. Дали ще ли се спаси, не знам. Но се казва, че тя се кръсти, тя и целият дом. Готино. Фива, Римляни 16. Препоръчвам ви нашата сестра Фива, която е служителка на църквата в Кинхрея, да я приемете в Господа, както прилича на светите, и да й помогнете в каквото би имало нужда от вас, защото и тя е помагала на мнозина, както и на самия мене. Тук се твърди, че това не просто е била служител в църквата, дали дякон, дали помощник, и това с детайли, но по всяка вероятност именно тя е била приносителя на това послание. И очевидно той се усеща, че явно от друга страна мога да кажа, ти каква си бе тук, някаква жена, нали? И гледа така да си подсигури за всеки случай, че приемат добре. После отиваме Римляни 16.3.4, Прискила и Кила. Поздравете моите съработници в Христа Исуса, Прискила и Кила, които за моя живот си положиха вратовете под нож, за които не само аз благодаря, но и всички църкви между езичниците. Поздравете и домашната им църква. Не казва църквата на мъжа, на тях двамата. Тоест, ако жената беше наистина безгласна буква, ако запава, тя още не трябваше да се обажда, що още е спомената? Що не говори само за мъжа? Дори днес сега се казва църквата на кой си пастор. Колко сте чули да кажат пастор, църквата на пастор Георги Иванка, примерно? Колко път? Много рядко. Има такива сигурно случаи, но съжаление са рядко. Дори в речника не е заложено. Така още малко. Римляни 16.6. Мария каза: Поздравете Мария, която се е трудила много за вас. Отново е жена, която е специално почетена. Разбирате ли, хора? Това е нещо много специфично. Юния пък казва, бърках. Жена Брежит апостол. Много любим пример ми това. Римляни 16.7. Това е отново послание на Павел. Поздравете Андроника и Юния, моите родсорници и няколко заедно с мен затворници, които между апостолите се читат за бележити и които още при мен бяха Христа. Тук не само се прочита жена, но се казва, че тя е била сред апостолите бележита. Сега има тук някакви спорове, дали било мъж или жена, но окей, айде ще го пуснем ги вече. Нека да е мъж, остава 9 случая. Само на Павел. Дори да махнем на Исус отношението и пример. Да махнем Стария Завет. Само Павел има, вижте колко много примери за жени. Продължава, още малко има. Още 3 тук жени са си отбелязали. Поздравете Трифена и Трифоса, които работят в Господа. Поздравете любезната Персида, която е работила много в Господа. Това е Римляни 16.12. Тук имаме цели 3 жени, които са похвалени от Павел, как упорито се трудят за Господа. Дори едната от тях нарича скъпа приятелка. Не знам хора, за мен това е толкова странно, нелогично, да не кажа направо глуповато, да вземем едно стихче, една дума от някъде в Библията и на тази база да градиме доктрина, убеждения, формули за управление на църкви, на общество. Стига до там хората, които вярват тия сбъркани доктрини, че казват, че жената не трябва да бъде дори лекар, не трябва да бъде учител, не трябва да бъде нищо. Тя не трябва да работи никъде, по никакъв начин, тя трябва само да си гледа децата. И като питам, добре, тия деца, нали, в един момент те ще пораснат, какво ще прави тази жена? Ще гледа внуците. Чакай сега. А майка им няма да ги гледа. Кой ще гледа децата? Баба дали? Нали? Ако забием на тази става толкова глупаво, толкова неестествено, толкова странно. И най-това, което ми става жал за мен е, че целият свят се развива.
Хора, 48 година, 1948 година, ООН гласува тази декларация за правата на човека. 48 година. А ние сме вече 2020, 80 години по-късно, ние все още имаме нужда да дебатираме за ролята на жената в църквата. Защо хора? Защо трябва да го правим? Не може да приемем, че имаме идентичност с Господа. Както Исус казва, няма мъжко, няма женско. Ние сме едно в Христа. Да, всеки си има своята роля. Да, всеки, разбира се, трябва да си поставяме граници, както едни на други, така и ние, ако щеш със себе си. Но защо трябва да е това потенение? Ще трябва да е това унижение? Ще трябва да е това толкова явно отклонение от Христос? Аз не мога да си обясня. И така молбата и молитвата ми е просто Господа да помогне на тия хора, на тия мъже да преживеят истинската любов на Бога. Да осъзнават, че са ценни, че са важни, че имат стойност, такива каквито са. Няма втори като вас, хора. Няма друг като теб. Петре, Иване, Йордане, Георги. Ти си уникален мъж на Господа. Безкрайно ценен. Няма нужда да се открояваш от другите по пол, по етнос, по религия. Защо е нужно това? Фокусирай нещата, които си силен. Бъди, положи усилия, положи акцент там, където имаш таланти, където имаш дарове, развий ги. Остави другите на Господа, Той ще се оправи с тях. И така, много дълга тема. Много бих се радвал, казвам съм много тия хора на дебат. Било то публичен, било то фейс-то-фейс да се видим. За сега всеки отказва, до сега не съм срещал някой да пуска да говорим реално за нещата. Но знам ли, мога път се появи някой след това видео, ако ти си мъж, който вярваш това, което съм изговорил до момента е пълна глупост и абсолютно несъстоятелно и нищо общо няма с Бога, аз те кажа наистина, съвсем спокойно ще го направим с някакъв регламент, може на живо, може онлайн, ще направим запис, после ще видим запис, ако ни хареса, ще го публикуваме публично, но нека да търсим истината заедно, нека да дебатираме, нека си затваряме като конец капаци, тук Павел казва край, нека да бъдем мъже в крайна сметка, нека да подебатираме, нека малко да поспорим, защото се казва, че спора се ражда истината и Бог не е против това. Дори самия Павел, както знаем, той през цялото време той така печелеше хората за Христос, от пазарите до императора, през синагога той дебатираше с тях. И така, всякакви коментари, отговори, съгласие, знаете, очаквам ги, твърде добре дошли са и така, затова ги правят тия видеа, не да си изговарям моето нещо, искам да чуя другите хора, искам да споделим, да обменим мнение. Какво бъркам аз също, аз нямам претенция, че знам всичко, че вярвам всичко, че мога всичко. Просто споделям това, до което съм стигнал днес сега и ще се радвам да чуя всяка друга гледна точка. До скоро!